Chainmail Armorът е едно от тези неща в Майнкрафт, които не е трябвало да съществуват. Неговият протекшън е в това странно място между Gold и Iron Armor. Няма много durability и е много трудно да се взема, защото дори не може да бъде крафнат. Но тогава какво е предназначението на тази броня в Майнкрафт? Защо изобщо съществува? В днешното видео ще се опитаме да разберем това. За да започнем, ще трябва да отидем доста назад във времето през 2009 година в много ранна версия на Minecraft. 0.24 Survival Test. Тогава арморът беше добавен към играта. То беше само визуално и не правеше нищо специално. Оригинално имаше два типа армор – Plate и Chain Armor. Plate арморът се използва за зомбита и скелети, но Chain арморът дори не беше използван за нищо. Моделите и текстурите са били в играта, но никога не били използвани. Не след дълго в InDev арморът, който знае днес, беше добавен в Minecraft, включително Chain арморът. Скоро крафтинг рецептите също са добавени, както и рецепта за Chainmail. Като вземете огън и го сложите във формата на всички други брони, ще получите това. Но съм сигурен, че огънът не може да се вземе на Survival мод. Единственият начин да го вземете е с мод или едитори за инвентара. Ноч казва, че Chainmail Armor не си пасвал за прогресирането в играта и затова е оставил недостъпна рецепта за правенето му. Тогава може би той е имал да работи върху по-добри и по-смислени неща, оставяйки армора на заден план. Но това беше до версия 1.3. Вилиджърите вече можеха да трейват предмети в замяна на емералди, включително Chainmail Armor. Помните ли тази рецепта с огъна, която споменах по-рано? Тя е била възможна чак до версия 1.8. Много ме дразни това, че през версия 1.16 беше добавен Chain предмет, но всъщност не може да се крафтва Chainmail Armor с него. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, ударете по дизлайк и се абонирайте за канала. До скоро!